Вака яко, гледай. Яко. Музиката на 6. Койко вдъни, здрава музиката. Снима пръчка се снима. Удар ли те? Браво. Което малко сумче. Малко сумче. Нищо няма на сонара. Сумче малко. Малко сумче. Втория метър, третия. Ето го показва се. Показва ли се? Да. А не е сум, бе. Да. Акула. А. Не е ли акула това? И сетра, ме журе. И сетра. Леко. Фане за опашката, фане. Това се придава. Те готни въздухи до там. Браво, мой тунче. Франко и сетрата. Стрепа ги тия сетри. Дръжи, бе. Дръжи се откачи. Браво, Гоше. Гоше. Я? Я дигни да те. Дигни. Фана я здрав. Дръжи, бе. Дръжи, бе, Гошо. Браво, мой тънче. Браво. Франко, краля на изсетрите. И Бранко, краля на муруите. Браво, мой тънче. Красавец. Браво. Ако облажихме. Браво. Гаси.